Здравейте всички юзери в VBOX и най-вече миличката Михаела. Аз съм поредният човек, който прави видеокоментар за нейните много оригинални клипчета. И искам да й кажа следното. Мила, прави каквито искаш клипове, мен това не ме засяга. Ако ще танцувай гола, въпреки че гледката ще е отвратителна. Слай си колкото силикон искаш, ако искаш това, ако искаш не ме интересува това. Единството, което искам да те помоля е да престанеш да наричаш всички юзери и в общата тълпа мен и моите приятели кръгли нули. Смятам, че всички, не всички, но има достатъчно хора в VBOX, които са адски готини и не заслужават да бъдат наричани кръгли нули, особено от тебе. Най-голямата кръгла нула. Искам и друго да ти кажа. Престани да се правиш на не знам какво и да обясняваш за смолки, за бла, за секси леди 666 и за още купищата хора, които просто от добро възпитание се опитват да ти кажат, че си смешна. Вече и аз. Да ги наричаш каквито идеи. Това са адски известни хора. Много печени, много забавни, много ме кефт. Искам да не се мислиш за някаква порнозвезда или вече чалга певица. Защото не си. Това, че си сложила знака на Пайнер на някой си клипче, вече е толкова може да се направи с каквато и да е програма. И толкова лесно. Че ти си трагична, смешна. Познавам хора, които наистина са в Пайнер, които танцуват и са истински звезди, а не се... нали? Да, схващаш. И за заключение ще ти кажа само едно коледно пожелание. Синтезирайки пантомимиката на православната практика, базирайки се на солидната фундаментална антропология, ще бъда кратка. Ти си тъпа, миличка. Чао на всички!